Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви представя столът ми след една година, как изглежда, дали има някакви проблеми след една година използване, стабилно използване поне по 5-6 часа, не само от мен. Да не говорим, че като стана от него, всички започват да се катерят по него, толкова го обичат този стол. Голяма любов е на всички нас. Ще ви покажа кожата и различните страни на стола, как изглеждат, дали има дръскотини и дали стол имат, и дали стол има някакви проблеми като цяло след една година използване. Нека да започнем. За тези, които не си спомнят, нека да ви припомня. Имам ревю на този стол. Това е Cougar Armor S Royal. Много хубав класически стол с черна и златна разцветка, с красива бродерия. Ето тук зад мен. Сега ще стана, за да ви го покажа малко по-отблизо, просто като едно така въведение в видеото. Както виждате, това беше PVC, специална дишаща кожа. Виждаме ромбоидната бродерия тук, златното лого на Cougar, избродирано върху възглавничката от черно кадифе и като цяло самият стол. Класически изглеждащ, много елегантен и красив стол. А нека сега да разберем дали има някакви проблеми и следи от употреба по него след една година и можете да спознаете дали всъщност е нов или не. И дали може да разпознаете колко е нов. Ето това тук е PVC кожата. Тя е специален дишащ тип кожа. По нея няма особени следи от употреба, освен че може би цветът би го нарекла малко избледнял на места, особено където се диш. Ето тук е където има най-много натиск. Както виждаме, имаме и лека част, която е надолу. След това виждаме някакви пукнатини в частта, в която седят краката ни, защото тук силите на триене са най-много. Знаете, когато седим. И като цяло е малко избледняла, ето тук и самата бродерия е малко по... някакси мръсна ми се струва. Въпреки че аз доста често почиствам стола с различен препарат и гъба, особено тази част, тя е лесна за поддръжка. По възглавничките няма никакви следи от употреба, защото аз много често ги пера. Прано е с перво. За уникален цвят. Не. Просто се спрах за пране. След това по... облегалките за лактите. Има някакво нормални дръскотини, това все пак е обикновена пластмаса. Нищо интересно и нищо ново. Нищо интересно и нищо толкова брутално като следи от употреба. Съвсем нормални следи от употреба. Все пак този стол вече на една година. Аз скоро направих дори ревюто за него и си изглежда съвсем като нов. Дори не можете да ги забележите тези работи под него. Много красив стол. И аз искам да ви кажа тук една спецификация, която направих с стола, специално защото, нали знаете, RGB е живот. Под стола инсталирах специални LED светлини, които да му дават красива илюминация в дългите геймърски нощи. Те са съвсем обикновени и се контролират през това дистанционно. Ще ви ги демонстрирам. Залепени са отдолу върху стола, като имат специална батерия, която се прикрепя към тях чрез USB кабел. Сега ще отидем долу да ви ги покажа. Това са специални LED светлини за стол от Lead Gaming. Ето това е батерията ни, така наречения Power Bank, към който свързваме LED лентите чрез USB. И това е нашето дистанционно, чрез което контролираме светлината. Слагаме ги на двете страни на стола. Ето тук едната лента съм залепила и тук е другата. Wait. Сега ще ги включа. Както виждате, обикновени LED ленти, залепящи се, може чрез магнит да се прикрепят. Много прости са. Имаме различна цветова гама, която е изобразена на дистанционното. Може да сменяме и различни ефекти. Та това е моят стол от Cougar Armor S Royal. Може би някой от вас ще намерят това видео за малко скучно. Но все пак ме попитахте дали Cougar Armor S Royal е хубав стол и затова реших да ви покажа, че след една година няма почти никакви следи от употреба, въпреки че употребявам доста стабилно. Много хубав стол, определено го препоръчвам. Благодаря ви, че гледахте това видео, информативно и кратко. Моля, абонирайте се към канала ми и го харесайте. Благодаря ви, последвайте ме във всички социални мрежи.